Механизъм за съвместна работа на институциите по обхващане и задържане в образователната система на деца и ученици в задължителна предучилищна и училищна възраст бе представен по време на пресконференция от народният представител инженер Петя Аврамова. Той предвижда във всяко населено място с училище до 20 август 2017 година да бъдат сформирани екипи, които ще работят за записване на всички деца в детската градина или училище. Като това е една от стъпките за изпълнение на категоричния ангажимент на ГЕРБ и на правителството за преодоляване на неграмотността, за по-добър живот и икономически растеж. Приятият механизъм всъщност е мярка в тази посока да гарантира и спазването на конституционното задължение на всеки един родител да осигури образование на своето дете до 16 годишна възраст. Какво представлява с няколко думи този механизъм? Във всяко населено място, в което има училище, до 20 август 2017 година ще бъдат сформирани екипи, които ще работят по записване на всички деца в детска градина и училище. Това е съвместна работа между институциите. Двойно увеличение на учителските заплати обеща политическа партия ГЕРБ за 4 годишен мандат. Всяка година 330 милиона лева инвестиции в образованието. Това е твърд финансов и политически ангажимент за мотивирани учители и за по-добро образование, допълня още инженера Аврамова. Целта на механизма е да се подобри взаимодействието между институциите, както и да се определят функциите и задълженията на всяка от тях. Специални екипи трябва да установят децата и учениците, които изобщо не са ходили на градина или училище, както и тези, които са спрели да ги посещават преждевременно. Тяхно задължение е да установят и за кои деца съществува риск да напуснат образователната система, както и да се предприемат мерки за допълнителна подкрепа. По информация от Гражданска регистрация и административно обслужване до 31 август 2017 година, кметовете на общини трябва да изготвят списък на децата, които е трябвало още миналата година да тръгнат на градини или училище, но не са били записани. Екипите ще посещават домовете им и ще разговарят с родителите. За убеждаването им да изпращат децата си на училище ще бъдат привлечени и медиатори и местните общности. Механизмът предвижда и оптимизиране на процедурата за отпускане на семейни други помощи в натура спрямо индивидуалните потребности на децата и учениците. Звено под ръководството на заместник министър-председателя Томислав Дончев, който координира дейността на МОН, ще контролира на национално ниво изпълнението на механизма.